Et toi? Така. Този път отново продължаваме опитите с Томата да проведем един разговор, който от вчера сме започнали. И ако изтърпите малко, ето сега Томата гледа, обаче пак не мога да го поканя. Ето. Мога. Супер. Еха, най-накрая стана. Значи лично аз ще спра да ползвам това приложение, докато не го оправят. Приложението се казва Facebook Creator. Силно го рекламират като хора, които искат да създават точно такъв тип съдържание, какъвто ние сега с теб ще се опитаме. Стояне, пак ли си тук, ще те блокирам, да знаеш. Коритаров бях, този Гарелов бях, Кеворкян бях. Сега, ако кажеш, че съм Бареков, директно докато си тук още, натискам ти снимката в чата и там излиза съобщение. Delete comment and block Стоян Цвятков. Това ли искаш? Не, не, ще го имам. Състоян сме приятели. Тома и си имаме така закачка. Приятели. Аз знам, че имаш вече гледащи от Турция и от Швейцария. От Турция, ако е Стойчо, здрасти Стойчо. Швейцария не знам кой е да се обади, който е Швейцария. И смета един ученик. Добре. В Швейцария дръжте фронта. Активите на двете компании, свързани с Северен поток 2, трябва да бъдат арестувани, задържани, как се казва, блокирани, докато не си изплатат дълговете до стотинка на украинската нафтогаз. Тома, благодаря ти, че прие тази покана. Най-накрая осъществихме. Вчера и днес, не, днес не съм говорил, но вчера говорих в тази посока, че за мен това решение на Брюксел, на ЮНЕСКО в Бахрейн е витиевато решение, нали, на практика. Нищо не казва. Едновременно и вълка да е сит, и ягнето да е цяло. Хем, нали, да е критично към България, хем пък да не им струши хатъра. Съгласен ли си с това нещо, така ли? Категорично, с две думи. Спазвайте си законите и си спазвайте решенията на съда. Всъщност, това, което беше предложено от Центъра за световно наследство и от IUCN, беше не прилагайте решението си от декември 2017 година за изменение на плана за управление. Изобщо не го прилагайте. Сега остана, направете екологична оценка на това, което ще се случи. А за новия план за управление, предложението в началото беше подложете го на екологична оценка, а сега изчакайте си решението на съда. Добре. Аз искам да започнем обаче разговора малко по-назад във времето. Вчера се опитвам... Казвам, че се опитвам... Искам мисля да започнем разговора малко по-назад във времето. Вчера се опитах да обясня, но си признавам, че фактите ми бягват, защото не мога да запомня всички детайли и подробности. С какво това решение на Министерски съвет, с който се изменя плана за управление на парк Пирин, щях да кажа Витоша, с какво това решение е незаконно? Защо е незаконно? В най-просто обяснение, то предвижда увеличаване, т.е. допуска в две нови зони да се извършва строителството и не е подложено на преценка необходимостта от екологична оценка. Ще подчертая, че само преди 20 дена излезе решение на Европейския съд по подобен спор. Там има предюдициално запитване от, мисля, че от градската управа на Брюксел ще се излъжа, но става въпрос за едно решение, в което се определя само периметъра на един квартал, който ще се реконструира. Тоест там имаме само един полигон и въпросът беше дали този полигон, тъй като касае действия, ще трябва да подлежи на екологична оценка и решението на съда е много категорично. Естествено, че щом предвижда дейности и е географски определено, то трябва да отиде на екологична оценка, независимо, че е взето чрез изменение на един местен правилник, тъй като директивата за стратегическа екологична оценка задължава включително закони, ако имат характера на план за застрояване, също да бъдат подлагани на екологична оценка.
Тоест, ако правилно аз разбирам, опита е с подзаконови нормативни документи да се надскочи принципното законодателство, което не позволява подобен род действия. Правилно ли разбирам? Да, просто те не желаят да изпълнят. Той вчера и Валери Симеонов си го признава в, пред телевизията, че не желаят да правят екологични оценки. Само трябва да подчертая за зрителите, които не знаят, една подобна екологична оценка струва максимум между 10 и 12 хиляди и се изпълнява за 3 месеца. Тоест, разходите на господин Валери Симеонов до Бахрейн и обратно заедно с цялата делегация са повече, отколкото би струвала една екологична оценка. Тоест, към настоящия момент по-скоро и над да не се спазват законите, отколкото нещо друго. Имаш ли информация или можеш ли, искаш ли да коментираш, аз вчера го нарекох неговото посещение, неговия круиз до Бахрейн, го нарекох лобистки. Защото стана ясно, включително и от негови изявления, че той е бил там 2-3 дена по-рано и е имал среща с други представители на другите държави, за да провокира това решение, което, нали, доста помпозно с фанфари Министерски съвет определи като едва ли не разрешение от ЮНЕСКО да се строи, нали, втората кабинка, тази лелеяна и толкова силно желана от Цеко Минев и компания втора кабинка. Нали? Наистина ли става дума за лобиране? Каква е твоята интерпретация на този, на тези 2-3 дена престой на Валери Симеонов в Бахрейн? Преди да коментирам престоя на Валери Симеонов, ще коментирам изявлението на Министерски съвет, който в официално изявление на пресслужбата, има го и на страницата на Министерски съвет, да, заяви, че ЮНЕСКО им е разрешил да строят ски съоръжение в Национален парк Пирин. Тъй като коментираме фалшивите новини или по-скоро лъжите, които се разпространяват в последно време от доста лидери в така наречения свободен свят, българите се включват чудесно. ЮНЕСКО нищо подобно не им е разрешил и който го е подготвил това прессъобщение, просто показва, че или не е запознат, или самия той лобира в полза на един икономически оператор, какъвто представлява Юлена Аде. Икономически оператор, за който не се знае кой е собственик. Сега за коментара на Валери Симеонов. Да, той от понеделник е Бахрейн, прибра се в петък в София и веднага даде прес изявление. За медиите широко и обилно отразено от повечето национални телевизии и медии. И в същото време никой не попита представителите на ЮНЕСКО или неправителствените организации какво се случват. И мисля, че си втори след Българско национално радио, който се интересува от темата. Тези 5 дена там господин Валери Симеонов нещо се е срещал с институции. Той направи подробен отчет с кой се е срещал, как ги е убеждавал или по-скоро как ги е лъгал, какво следва от законите. Но нека да оставим това на отговорността на правителството. Защото, отново подчертавам, разхода за една екологична оценка и времето за изготвяне са изключително малко. Към настоящия момент разходите, които прави правителството, за да не направи, да не направи тази екологична оценка, явно показват, че те се страхуват от нейните резултати. И правят всичко възможно да не спазват законите. Това естествено ще бъде отразено по някакъв начин. В момента имаме 2 дела в Върховния административен съд. Надяваме се в първото дело го спечелихме успешно за новия план за управление. Тогава съдът заяви, че сме прави и решението на министъра на околната среда и водите да не го подлага на екологична оценка трябва да бъде отменено и той го отмени. След това министър Нено Димов обжалва това решение на съда. Чакаме в момента свикване на делото, първо заседание. В момента чакаме решение по решението на правителството да приеме изменения в действащия план за управление без екологична оценка. Тъй, че имаме стъпки в тази посока, а в... даже мислиме и за дела към Европейския съд, не просто за случая Пирин, а просто защото българското законодателство не прилага европейските директиви. И това е Пирин е частен случай. Сега, приятели, всички, които гледате, понеже този разговор за мен лично е важен,
споделите, няма да бъде излишно да ударите по-ново рамо, да се разпространява такъв тип информация, която е извън мейнстрима. Стана ли ясно в какъв хотел е спал? Значи на мен ми направи впечатление, че Валери Симеонов много се обиди на едно единствено нещо и то е твоето твърдение, че е бил отседнал в 5-звездния Риц. Иначе по всички останали въпроси, какво прави, каква е целта, каква е програмата, с кого се среща, кой пътува с него, колко струва цялото това пътешествие, нали, на дънакоплаците на всички български граждани, включително и тея 40 на души, които в момента гледат. По тези въпроси той мълчи. Ние трябва да ги научим постфактум, след като е гласувано едно решение, нали, решението на ЮНЕСКО по казуса Пирин, от медии, през които той предпочита да съобщи на ни каква работа е вършил там. Стана ясно, че той е лобирал 3 дена преди заседанието, за да може да бъде взето това доста обтекаемо йезуитско решение. Тоест, как би коментирал това? Защо се ви избрат отново за пореден път този именно ход? Не много прозрачен, таен, потаен, и да разберем 2-3 дена след случилото се, нали, за нещата, които са се случили. Господин Валери Симеонов скрие и не желая да каже колко струва цялата визита на българската делегация в Бахрейн. Дали е спал в 5-звезден, в 4-звезден, 3-звезден хотел, не е важно. Важното е колко струва, защото ако струва прекалено много и по-скъпо от екологичната оценка, то ще покаже, че действително те се страхуват от резултатите на една независим екологичен поглед. Но нежеланието да си открит, тъй като господин Валери Симеонов на интернет страницата си отговаряше широко на въпроси, коментираше, спорише, но в последните часове тук получавам няколко съобщения как е трил неприятните към него коментари, което показва една дребнавост на един вицепремиер. Няма да я коментирам, по-скоро ще коментирам вчерашната му грешка. Той, правейки изявление за това какво е вършил в Бахрейн, три пъти спомена Пирин и три пъти го спомена като природен парк. За сведение на те по-възрастните от мене, категориите защитени територии се учат в 6-ти клас в България, поне моя син така ги учи. И моя син прави разлика между природа и национален парк, това се обучава. И това е факта, че ние имаме в момента един вице-премиер, който е пълно компетентен от седмокласник, т.е. на нивото на основно образование. Защото когато искаш да управляваш национален или природен парк, е добре да знаеш каква е разликата между тях. Тук малко ме притесни, защото и аз един-два пъти го обърках, но аз признавам си, че го обърквам, защото го срещам съкращението ПП Пирин. И затова автоматично ПП си го превеждам като природен парк, но съм в съзнание, че национален нивото на защита, грубо казано, е по-висок. Нали правилно? Аби, по-скоро, че в националния парк собствеността е изцяло държавна, в природните паркове собствеността е на различни собственици. Това е основната разлика. Що се отнася до режимите, логично би трябвало в националните паркове да е по-строг режима, но виждаме, че в национален парк Пирин построиха голямски курорт, независимо от строгия режим, с множество нарушения. Това не се случва в природните паркове, тъй че тук бих замълчал по отношение строгостта на режимите. Явно се зависи от заповедта за обявяване на парк и плана му за управление. Като стана дума за режими и за нарушения, писмото на Цацаров. Аз го прочитам така. Цацаров, вместо да прилага закона, предупреждава закононарушителите какво да направят, за да избегнат санкциите. Правилно и тълкувам писмото на Цацаров до Министерски съвет по отношение на казуса Пирин. Трябва да подчертаем, че главна прокуратура в момента разглежда на няколко нива действията, свързани с Пирин. Писмото до Министерски съвет е на първо ниво, т.е. това е, че установява и нарушение на един договор. Въпросът е, че много трудно, т.е. не много трудно, абсолютно невъзможно е да имаш наказателно преследване срещу орган, какъвто представлява Министерски съвет, чието решение е сключен този договор. Той от тази гледна точка се обръща към Министерски съвет и казва, вижте какво, вие сте сключили един договор, обаче средствата, които сте поискали за него са смешни, те действително са смешни, само ще сравня. В момента в Банско цялата концесия
годишната концесионно възнаграждение, отколкото за средно голям ресторант. Около 30 стотинки на квадратен метър. За сравнение, на морето, в концесиите, които са за плажовете, без да имаш право да строиш, в момента концесионното възнаграждение е между 9 и 15 лева на квадратен метър за годината. Тъй, че виждате каква е голяма разликата. Още когато се сключваше договора за Пирин, беше ясно, че тогава тези, които го подготвиха, това е настоящия министър Нено Димов, бившата министърка Евдокия Манева, те тогава управляваха, те готвиха този договор и сега се оплакват от него колко бил несъвършен. Микът е несъвършен, замотнете, но оставам го това настрани. Още тогава Албена плащаше за 30 хектара, които имат дюни пред курортния комплекс, по 1,5 милиона годишно. За сравнение, Пири и в момента за 3-4 пъти по-голяма площ не плащат повече от 300 хиляди. А ние говорим за преди 20 години. От 2001 година настава. Чета тук, че някой се оплаква, Стояне, пак ти, набиваш ми се на очите, че виждали лошо, той виждал лошо, на мен е виждал само прическата, па на Тома му виждал, му се чува като, не знам точно как се чува, лошо се чува според мен, като гласа като на Цецо в слушалката на Виктор Николаев. Стояне, и аз го чувам Тома лошо, предполагам, че като свърши разговора, Фейсбук като запише, как се казва, като го компресира записа, не като запише, като компресира видеото, ще се изравнят и трептения и така сигнала, как се казва, аудиото ще се подобри малко. Да продължаваме нататък. Ти каза нещо, да, ти говори за писмото на Цацаров по отношение на Министерски съвет. Но мен ме интересува по отношение на това, че в това писмо, пак бегло по спомен, защото го четох преди повече от седмица, когато излезе, не помня точно кога, става дума и за надвзетите площи, тези, които са над концесионния договор. Това е препратка директно към нарушителя, към концесионера, не към държавата. Към този, който ползва, кажи точно с колко процента или с колко пъти по-голяма площ. 60 хектара ползва по-голяма площ. Тоест 60%. Да. Тъй като той концесионното е към 100 хектара, тъй че 60 хектара 60%. 60%, да. Тоест, ето, това е което аз казвам, нали, че прокуратурата вместо да пристъпи към санкции на този на концесионера, който е частно юридическо лице, зад който Борисов каза, че предполага, че стои Цеко Минев, нали, той го каза в национална медия. Ето това, което аз казвам, че в това отношение прокуратурата Цацаров не си вършат работата според мен. Съгласен ли си с тази оценка или имаш различно мнение? Значи, проблема там също е чисто правен. Доколкото господин Минев, или който е неясен собственик на Юлен, си е опекал добре работата. За всяко едно от неговите строителства на територията на Националния парк има някакво писмо. В най-често случай той е информирал Министерството на околната среда и водите, или има разрешение от общината, или има проверка от ДНСК по време на строителството. Тоест, има някакви документации. Със сигурност има огромен брой от тези съоръжения, които все пак увеличили с 60% това, което му е разрешено, които са с множество нарушения. Най-често без екологична оценка, без оценка за съвместимост, нарушения без право на строеж. Там се появяват вече различни фирми, които строят, което си е парекселанс разтрогване на договора от двете страни. Защото и двете страни много добре знаят, че там някой строи друг. Не концесионера, не концедента. Фирмата Marengo Trading, която е бащина на, или майчина, каквато и се води там, на концесионера. Тъй, че от тази гледна точка коментара, според мен, по-скоро е, че Министерството на околната среда и водите, което е основният виновник за това, което се случва в Национален парк Пирин, и всичките министри до момента, лично съм подавал два сигнала до прокуратурата за действия срещу тях. Нямам още обратна връзка дали са прекратени или са възобновени отново, надявам се да разбера скоро, но те са били спазвали задълженията или най-малкото са информирали Министерски съвет и са правили някакви комисии. Знаеш, че поне от 5-6 години вървят едни комисии от времето на Нона Караджова,
които все нещо гледат, все нещо разглеждат, т.е. опитали са си да си измият ръцете. Естествено, при една по-строга прокуратура това не би могло да се случи и поне няколко от тези министри, за които не е изтекла давностния срок, не е изтекал давностния срок, биха се озовали в затвора, но знаеме, че българската прокуратура не е строга по отношение на управляващите. Аз не се сещам за министър в затвора, ти сещаш ли се? Министър в затвора? Ами не, не. Но може да има, ако разчитаме, ако се уповаваме на френското правосъдие, може да имаме бивш министър, осъден за незаконно получени помощи на втора инстанция, ако бъде потвърдена първоинстанционната присъда, за която вчера писа Бивол. Така че тогава ще се почерпим за първия осъден български, макар и бивш министър, нали? Но осъден бивш министър и политик. Ама осъден в чужбина. В чужбина осъден. Да. Ако вярваме, да, в България, ако се уповаваме, да, да, ако се уповаваме не на българската темида, а на френската темида, нали? На французойките, ако разчитаме повече, и тогава ще имаме шанс по-голям. Ориентирам се вече към приключване, но искаше ми се ти да го обясниш това нещо, защото аз подозирам, че не го казвам професионално. Между другото, приятели, искам да ви обърна внимание върху това, че Фейсбук продължава да ми прави номера. Всъщност това, което виждате зад гърба на Томата, това е моя фон. По някакъв начин моите книги зад гърба ги слага зад неговия гръб, а пък шторите зад моя гръб са всъщност шторите зад гърба на Томата. Така че... Така, добре, бе, не се чувствай... Това е фентъзи, споко. За другия, да, за другия разговор ще си подбера и аз подходящата фон. Най-малкото ще отворя, така ще сложа мъртви души, нали, на бюрото до мен на 18-та страница, ако се сещаш ни за какво говоря. Та, да. Само секунда. Да, за тези проценти. 48%. Много ми се иска някой, който може да го обясни по-адекватно от мен, да каже в какво всъщност е двусмислието на тези ще се застроят 50% от Пирин, или половината Пирин. С теб сме говорили, но в частен разговор, да го обясниш, ако може с някои изречения, тези 2% в зона 1, пък другите 46% в зона 2 или там с конкретните им наименования. Значи, законът е много ясен. Да. Законът е много ясен. Той определя видовете зони в националните паркове. Това е резерватната зона, категорично зоната за сгради и съоръжения, туристическа зона, навсякъде има такива. От тази гледна точка, до сега във всички планове за управление, всички сгради и съоръжения, които съществуват, някои от тях полуразрушени, други само на основи, и всички които, сгради и съоръжения, които се планират с плана за управление да бъдат построени, както в случая с пистите в Банско, например, с хижи, заслони, туристически маршрути, по-сериозни или пътища. Всичко това влиза в една зона, това е зона сгради и съоръжения. В плана за управление на Национален парк Пирин тази зона е 0,7%, мисля, че да не излъжа, не съм го чел поне от 2 години. А всички останали зони, там е забранено строителството, то просто не е разрешено. Това, което промени Министерски съвет, без да прави екологична оценка в нарушение на поне 3 европейски директиви, е, че допусна строителството в 2 нови зони. В зоната за туризъм, която иначе няма строителство, и в зоната за горите, която съхранява горите на Националния парк. Всякакви спорове от това, ама видите ли, това са 20 000 хектара, те не могат да бъдат застроени, ще им кажа само едно. Между 2007 и 2009 година в България на всяка минута от работния ден, всяка минута се урбанизираше по 1,5 декара. Ние застроихме за тези години на бум на строителството площи повече, отколкото България застроила от цялата 1300 годишна история. Ние просто удвоихме урбанизираните територии, особено в някои ключови места, каквито са Черноморското крайбрежие, там вече е утроено и учетворено, или планинските курорти, какъвто е Банско. Всеки, който познава Банското и 20 години, или 25, знае колко беше голямо и сега може да отиде да види колко е голямо, плюс разстоянието между Банско и Бани, и Банско и Разлог, и Банско и Добрище, голямото разрастване, което се направи, тъй че
Всичко е възможно в България. За мен, аз винаги го казвам, че няма невъзможни неща. Ако има за застрояване 20 000 хектара, спокойно могат да се застроят, стига да има мераклия. Особено при тези ниски цени, които плащат в Банско. Ами добре. Мисля, че това е общо взето всичко, което исках да те питам. 2007-2009 каза. Тогава ли е този бум? Да. Еми той 2009 свърши. Той почва 2006-2007-2008. Вече приключваше 2008. В момента, например, вижте, кой беше тогава на власт? Започна при царя. Всъщност това са така наречените големи инвестиции на царя. И тройната коалиция. 2004. Да, и след това при тройната коалиция. Всъщност това са инвестиции от пране на пари, тъй като България нямаше абсолютно никакъв контрол върху наличието на мръсни пари. И България переше най-добре, това беше световен лотон. Тоест, ако мога да парафразирам това за Тодор Живков, че той това, което е построил, ние не можем да го боядисаме, това, което царя, тройната коалиция и ГЕРБ построиха, ние не можем да го боядисаме със сигурност вече, вижда се ясно. Приятели, благодаря ви. Тома, благодаря ти. Да, какво? Кажи. И аз благодаря. И аз благодаря. Да, благодаря ви на всички, че бяхте. Само да отговоря на Стоян Цвятков. Не се притеснявай, Асене. На библиотеката на нашия премиер има само снимки на две каракачански овчарки и стар мобифон. Мисля, че има снимки и на трите папи, деца го галили по главата. Приятели, обсъдихме с Томата. Благодаря за това, че прие поканата, макар и в този късен час. Обсъдихме, как да го кажем, обсъдихме ситуацията около Пирин и мъдрото държавническо решение на най-десния министър Нено Димов под ръководството на любимия ни премъдър премиер, генерал-лейтенант, доктор хонорис кауза, Хаджи Бойко Методиев Борисов. Продължаваме, утре ще продължим да следим радостните новини за вас. Чао за сега, скъпи приятели. Това чао и на теб и оздравявай. Чао, приятна вечер.